Здравейте, аз съм World of Sap и днес ще играем на Battleground в ентре на WoW. На този Battleground трябва да завземате флаговете на другите. Както виждате, не съм с ролга, който бях в другите клипове. Аз съм с Паладин, който е Full Galactic Ice. Не е мой, на един приятел е, той ми даде да поиграя с него, да го покажа на вас. Full Galactic Ice с No Remorse item. Доста е силен. Бях си пуснал един Battleground, взех 4 кило в него. И сега ще се опитам да взема колкото може повече килове. И също да помогна на нашите колкото мога. Така, ето. Това е жертвата ни. Добре, умря. Сега си ти наред. Той има доста хубав паладин, който самичък си го развивал. И също е доста добър с него. Така, взех ли килове? Не взех. Добре. Както и да е, не ме интересува. Сега ето още един. Ще завзема този флаг. Флага се завзема с 10 бутон. То завзехме го. И ако този тръгне, няма да тръгне. Ето още една жертва. И тя бяга от мене. Добре. Не се маха. И не трябва. Искам да направя едно нещо. Ще се скрия в къщата. И ако тръгнат да завземат флага, ще се покажа и ще почне мелее. Съответно, как аз ще разбера... Не мога да маркирам флага. Ще се скрия някъде и просто ще чакам. Или пък да не стане толкова скучно. И сме алианс. Добре. Отиват сигурно на флага отгоре. В средата. Пак ще има линк към сайта на сервера. Там ще можете да намерите реалността, ако искате да играете в този сервер. Това е Lock Remorse, в който това е фън сервер. Имате всички таланти, пак ще го кажа. И се забавлявате. Като най-силният сет в цялата игра. Не в цялата игра, но изобщо в този сервер е Demonic Crusade, който може да се го вземете от сайта чрез 7500 точки, но за един ден може да върнете само 11 точки. Така че повечето хора предпочитат да пращат SMS-и с които, примерно, един SMS за 6 лева или за 1 лев 50 стотинки. И така се трупат точки. С тези точки може да си купите желанието от вас сет. И също най-силните оръжия в сервера са Апокалиптик, които се вземат също от сайта. Доста е трудно. Трябва да го направите с SMS, защото друг начин не виждам, освен да вотвате 7 години и да съберете само сигурно 3000 точки. Това е просто нереално. Добре, те ни завзеха 2 флага. Ще се опитам да взема другия, който е тук. Те вече го вземат. 3 флага. Не. Значи отиваме на фермата. 4 флага. Стига да е. Добре, те само се крият и накрая излизат да завземат флага. Абсолютно нищо друго не правят. Само това. Крият се, завземат не флаговете и се махат. Ето един. Ела тук. Ще оправя набързо.
дразнат тези, които се бягат. Елами. И да се хвърля от планината, аз имам парашют, така че нищо няма да може да направи. Аха, ето. Ето страхотно. Така, хвърля са. Не, няма да ме стънваш. Аз тебе ще стънвам. Така. Добре, тези са много лесни. Пък всъщност са по сетове колкото мене, между другото. Пак не взех кил, защо? Добре, долу завладяха. Още колко са имам? 3, окей, това е добре за сега. Добре, от 4 бази станаха 1 на 1. Тази база завладена не е завладена. И никой няма да се сети да я завладее. Също с тези хонор точки може да се купувате на метало и офсет до някъде. Но точките се събират доста бавно. Например, на един кил може да вземете 1000 точки максимума. 1500. А минимума е 1000. Ето го този пак. Ще има бой. Ела тук. Ще е да го пресрещне. Добре, бе, какви глупости правят тези, бе. Шит. Сега те мене ще тръгнат да гонят. Аре, ела тук. Ела. Ела ми де. Още един. Чакам и всички. Не, къде е магията? Шет. Няма ми е магийката. Мане. Ето за това винаги се заключвам екшамбаровите. Но моят приятел не го е направил. Ето тази магийка ми трябваше в това време. Той понеже не знае какво се заключа екшамбара. Не го прави никога, ама абсолютно никога. Сега заключвам ли? Окей. Можех да ги взема и двамата, но заради изчезването на тази магийка не направих нищо. Щях да взема поне Warrior, но се провалях, както виждате. Дано тук долу е фермата. Ние сме с 3 бази. Това е много добре. Ама много. Добре, така. Това нашо е. Там е фермата. Сега ще отидем към фермата, за да се отмъстим на тези, които се пробваха. Които ме убиха, и то двамата. Така. Ето ти, точно ти. Ти ми трябваш. Дето се дъхаш. Ела ми де. Айде скачай, море. Айде дъхля, ела ти. Айде. Другият ти приятел къде и няма го, нали? Така. Ела ми. Не, нямам заредени магийки. Ето то пак няма да успее да ме убие, защото има магийката. Full health. It's the magic. Nope. Ей, чиле бе, момче. Аре бе, наш, вземи го де. Айде, взех го. Да, благодаря. За кила. Аз нямам бъфове. И се чудя защо толкова бавно го вземах.
Ще идем в някъде нещо. Някъде нещо. Охо! Този бие демидж. Доста демидж. Маняка така, моля те, помогни ми, моля те. Моля те, помогни ми, атка. Thank you. О, найс. Найс. Не. Как се съживи, чове? О, добре. О, thank you. Охо, не. Това е enemy. Добре, те нашите ще го вземат. Найс. Така се хилнем още малко. До фулка, така. Добре, бихме. 5 флага, вау. Добре, доста добре. Колко точки имаме? 99 000, почти 100 000 точки. Сега ще ви покажа откъде може да се вземете хубави айтеми. Шърт също може да се вземете. Ето от тук, но аз няма да купувам, защото вече имам по-хубави айтеми. Например, шърт е за 34 000 хора точки. Табарда не го купувайте, няма смисъл от него. Този е по-хубав. Много по-хубав този от сайта. Когато останете на малко, той ще ви хилне. Например, кулдауна му е 1 минута. Също като останете на 5,5% там някъде, тръгва да ви хилва с 20%. Също това е хубаво. Пръстеници не са много хубави и също и тринките. Най-хубав е шилда и шилда само е най-хубав. Шърт. Шърт и бака. Нищо друго. Само тези неща се вземайте, защото тези мейнхенд и офхенда слордовите са доста слаби и с тях просто може да се вземете много по-силни от Black Temple от Illidan. В клипчето в едно клипче аз го бия. Ще видите как се взема. Мисля да се пусна още един Battleground. И ми трябват още 4 човека. Добре, значи няма да е. Добре, мисля това да е от целия клип. Надявам се да ви е харесал. Може да харесате да се абонирате. И до следващия път. Чао!